Територия някъде в средата на корта, до сега безгрешна. А семки искаш? Семки. Семки искаш? Семки. А крем карамел? Ето ти крем карамел. Крем карамел. Крем карамел искаш? Необходимите ретури на Викмар и стига до равенство. Проблема за нея е, Искаш че ли крем карамел? дори когато последните гелове успява от 15-40 Вижда как си извадиш главата. нещата до равенство. След това Главата сега как си извадиш? и Трудно. Крем карамел искаш? Е така. Крем карамел? Не. Добре. Стефка, иска крем карамел, бе, дай. Искаш ли? Така, като я гледам, иска. Дай на депето. Детето ти ще яде ли крем карамел? Говорих за квалификациите на Уимбълдън, в тях не участва Григор Димитров, той не получил отказ. За квалификациите, както и за основа. Много хубава форма на така да бе. Яш ми до пет. Късмет за Викмар.